Представяме ви детската табуретка Kiddy Bean Stool на фирмата KidsKit. След като я извадите от опаковката, отворете капака. Вътре ще намерите 4 крачета. Обърнете табуретката и едно след друго поставете 4-те крачета по начина, който виждате. Всяко от крачетата се заключва с 3 щифта, които трябва да щракнат при сглобяването. След като поставите и 4-те крачета, обърнете табуретката и сложете капака. Тя е вече готова. Табуретката е здрава и надеждна и може да носи натоварване от 50 кг. Има широка горна повърхност с диаметър 28 см, за да е по-удобно на децата, когато стъпват отгоре. Капакът е с релефна повърхност, за да не се подхлъзват децата, дори ако стъпят боси или с мокри крачета. В основата има 4 гумени пръстена, които предпазват табуретката от приплъзване върху мокра повърхност. Широката основа е със страна 31 см за стабилност. В този си вид е висока 19 см, но има и втора височина. Повдигнете вътрешното тяло, завъртете го на 45 градуса и го натиснете, за да щракнат заключващите бутони. Сега височината е 26 см. За да върнете табуретката в ниския й вариант, натиснете едновременно двата бутона и повдигнете вътрешното тяло. Завъртете го отново на 45 градуса и го поставете в ниската му позиция. Под капака на табуретката детето ви ще намери подходящо пространство за играчките си. Безопасна, здрава и удобна, табуретката Kiddy Bean Stool на фирмата KidsKit е един наистина добър избор за вашето дете.